Добър вечер и честит празник! 22 септември беше и последния утре сутрин, точно в 4 часа и 54 минути, ще настъпи астрономическата есен. В ранните часове на неделния ден температурите ще са предимно между 11 и 16 градуса. Есента ще дойде и с облаци, но те често ще се редуват с следобед. Се очакват високи температури между 26 и 31. Ще духа слаб до умерен вятър от запад-северо-запад, който райони ще се ориентира от изток, а в останалата част от страната не. Есента малко по-малко ще започне да отцветява в багрите си и планината. Там също облачно, но валежи са малко вероятни. Ще духа умерен вятър. Максималната височина 1200 метра ще е 22 градуса, а на 2000 метра около 15. Над Пиренеите в югоизточна Франция и посред море ще бъде топло и преди слънчево. Слънчев ден се очаква и на Балканите. На британските острови валежите ще температурите ще се понижат. В по-голямата част от Франция, Белгия, Холандия, Германия ще бъде много ветровито с валежи от дъжд на места интензивни знатъка. Освен това ще започне и да зава. Процесът ще продължи на изток и достигне и до централните райони на там. Първата есенна седмица време ще бъде доста динамично с чести температурите. В понеделите временно ще се повиша повече в половина от страната, където нататък ще достигат и до там. В северозападни райони обаче ще започне понижение. Във вторник ще бъде доста ветро, ще се понижат и дневните няма повече от 15-20 градуса. Такава е прогнозата за времето. Вечер.